При зидане се използват предписаните в проектната документация вароциментови разтвори. Оптималната консистенция на разтвора се подбира така, че той да навлиза в кухините на тухлите от долния ред на дълбочина не повече от 0,5 см. Тази дълбочина на проникване гарантира по-доброто сцепление между разтвора и тухлите, което осигурява по-голяма здравина на свързване между редовете. Освен това, разтвора се полага по цялата широчина на тухлата. За зидане на вътрешни преградни стени с дебелина 12 см се използват керамични блокове Poroterm 12N+F. Независимо, че тези блокове са по-леки, те имат същите отвори за удобно пренасяне. Това е от голямо значение при работата, тъй като лесното пренасяне не уморява майсторите. При пресичането на две стени, зидарията винаги започва от точката им на пресичане. Правилото, което трябва да се спазва е: на всеки ред да има застъпване на вертикалните фуги от поне 1/3 от дължината на тухлата. Това правило е валидно независимо от размера на тухлите, които участват в зидарската превръзка. Изглежда най-лесната превръзка е тази между тухлите за вътрешните стени. Те са с размери 120 на 500 на 238 мм. При тях също важи условието за разминаване поне 1/3 от дължината на тухлата. Следим също за разминаване на вертикалните фуги. При първия ред тухлата от превързвания зид влиза перпендикулярно в другия. Тухлата от втория ред се поставя върху тази превръзка, така че да я застъпи вляво и дясно и зидането се започва от тази тухла в двете посоки. В третия ред повтаряме превръзката от първия, с което осигуряваме и стабилността на зида. Важен момент от изпълнението на зидарията, независимо от вида на използваните блокове за зидария, е слагането на еластични връзки. Съгласно нормите за земетръс, на точно определено разстояние по височината на зида се полагат така наречените еластични връзки, които да поемат хоризонталните натоварвания от тухления зид и да ги предават към носещата конструкция и поясите. Армиращите връзки се полагат в разтвора между два реда тухли. Препоръчително е разтворът в тази зона да бъде само циментов, за да се избегне корозирането на армировката при контакт с врата от вароциментовия разтвор, използван за тухлите. Стените се изграждат последователно по редове, като височината на един ред тухли заедно с слоя разтвор би трябвало да е 250 мм. Височината на керамичния блок Poroterm е 238 мм. Когато към нея добавим и 12 мм разтвор, се получава търсената модулност от 250 мм. При стандартните височини на жилищата и при правилно зидане и спазване на максималната дебелина на разтвора, това означава, че последният ред ще завърши с цяла тухла. В противен случай тухлата се реже по височина. В зависимост от изчисленото провисване на плочата, минималното разстояние между плоча и последния ред трябва да бъде около 2 см. То се запълва с полиуретанова пяна. Така при слягането на плочата се избягва стъпването и върху зида. При блоковете Poroterm напасването във вертикалната фуга с нут и федер става без разтвор и е с отлично прилепване. Повърхността на готовата зидария е идеална и гарантира минимален разход на разтвори и мазилки. Възможно е полагането на вътрешните гипсови машинни или ръчни мазилки да се редуцира до дебелина на слоя от 0,5 до 0,8 см.